От вълшебните места в Бойково. Това е пътя към Лина. Преди да стигне човек Лина, на една от скалите има малко светилище от времето на траките. Ето басейнчето, в което се е събирала кръвта от жертвените животни, а горе на този камък все още личат, останали са следи от триножник. Макар че в момента малко трудно. Да, ето там една от следите. Да. Тук древните тракийски жреци са правили жертвоприношения с животни, за да гадаят бъдещето. Обичали са скалите, планините. Отдалечаваме се от този камък и продължаваме надолу към Лина. Пътят е удобен. За леки преходи. Единствено възвишение е пътеката към Лина. Около 20 минути ходене от първите скали стигнахме до пътечката, която води до Лина. Стръмна, нагоре към хълма. Така, има табелка, но не пише нищо. Нали? Просто, който е стигнал до тук, трябва да знае, че горе е Лина. И така ще се качим догоре. Така, да видим стръмнината. Ето е пътеката. Върви нагоре. И там горе са скалите. И е издълбано корицето. Доста по-голямо от това на предишните скали. Ето ги скалите. Пътеката продължава надолу към едно долче, но ние завиваме наляво.
Ето тук има и табела. Да, която ясно показва височината и мегалитно древно светилище. Едно от многото намерени в България мегалитни светилища, направени в скалите. Траките са умели да използват естествените материали и дадености на природата. И това е Лина. Басейнчето е около 1,60 м, може би и 70. Да. Тук също са се извършвали жертвоприношения, таинства. Има една друга версия, която аз лично не приемам, че тук са мачкали грозде. Така някак си не ми се вярва, че толкова се е променил климата, че някога тук е имало лози, защото пък отдолу от място на първенеци Храбрино да мъкнат с кошове нагоре. Някой може би ще каже, говорим за време преди Христа. Все пак да не забравяме, че траките са имали невероятна култура. 7-5 век преди Христа. Одриското царство е най-голямото царство на траките, но навсякъде тук на Балканите е имало траки и са оставили много следи от своята култура. Но при тях не е съществувало робство в класическия вид. При траките е имало патриархален модел на робство, което означава, че пленените войници от вражеската армия са извършвали най-различни стопански дейности в семействата и често пъти са оставали, женили се за дъщерите и затова този модел е патриархален. Даже много често са ги пускали на свобода, така че ако приемам роби да са качвали грозде, някак си не върви. Нали? По-скоро това са светилища, жертвеници. Има ги и на други места в Родопите. Приятна разходка до тук, който иска може да се разходи. От първите скали до тук около 20 минути ходене. Горе-долу от селото до тук е час и нещо, зависи с какво темпо човек ходи. Чудесна разходка.